какво? Продължаваме си с нашето предаване. Ако искаш, почини си малко, ние ще... ще О, много добре, айде поеми. Добре, аз бих поел и бих хвърлил много високо топката, за да преминем през най-високо поставената летва. Минаваме на изкуство на академично ниво. И що да, ти тогава ще говориш? Защото е в академичен театър. Не дей да опоручаваш анонса към дамата, която всички трябва да уважаваме и да проявяваме респект, която ще ни разкаже какво я вдъхновява да прави това, което толкова много обичаме. Представям ви Красимира Колдамова. О, толкова обичам. Красиви концерт, разкажете ми за него. Концерт е по случай 95 години от създаването на читалище доктор Петър Берон. Получих задание да направя хореография на българска музика. Слушах много неща и този, който ме завладя, беше Теодосий Спасов. Прекрасна музика, много ми харесва, просто бе докосва. Имам чувство, че излиза душа от кавала. И много е трудно, когато нещо много харесваш, да го направиш много хубаво. Така че не знам колко е хубаво, но работихме от душа с момичетата. Ще видите на 37 часа в театъра на армията. Какво ви даде и какво ви взе балета? Душата ми взе. Да, аз се отдавам за всичко, за всяка роля, за всяко излизане на сцената, с цялата си душа, всичко, което имам. Може би най-голямото щастие за един балетен педагог е да види своите момичета като прими. За вас така ли е? Имам прими, даже, не е прилично да го кажа, но даже някои са пенсионерки. Имам много ученички, които тръгнаха по моя път и продължават да дават това, което са получили, защото ние получаваме от публиката, от сцената, от музиката, ние получаваме. И трябва да го дадем на малките, на по-младите, на най-големите. Какво ви научи това изкуство за хората? Направи ли ви по-отговорни към техните емоции и чувства, например? Отговорни, може би не е думичката. То си е същност. Ако ти по същност не си чувствителен, няма и артист да станеш. В едно свое интервю казвате, че всичко трябва да се прави красиво, дори да се спи красиво. Така на пасе. Кръка отворен, така. Ръсичката кръгла над възглавницата. Това беше моя, един от любимите ми педагози, Юрий Яковлевич Бялъй, солист от Большой театър, който беше, като създавахме балетното училище изобщо. Аз съм първия клас, който завърши. Докато ви гледах, си помислих, че май никога не се уморяваме да правим това, което обичам. Да, само дай Боже да го можем, защото става по-трудно с годините. Великолепна, просто поклон. Затова се будя подут всяка сутрин, защото аз се пея на прасе, то се оказа, че... на прасе. Боже, аз то се оказа, че много красиво съм спал. Аз така си спа през цялото време. Така, и единия крак на ето. Само дето ръката ми е под възглавница. Обаче да ви кажа, откривам отношението и към изкуството, отношението и към това, което прави. Много неща откривам, тъй като съм имал щастието и привилегията да моя учител да бъде също толкова велик творец. И колко общи неща и как истинският човек на изкуството, как приема мисията си на живота и въобще всичкото, което тя каза и как я отнема душата. В смисъл, тя си я раздава, тя не я е отнема, тя доброволно я е дала на публиката. И всячески се стреми да зарази и след себе си да продължава да заразява това поколение и таланта си на децата. Аз мисля, че има нещо общо още нещо общо между Стефан Данилов, чиято 80 годишна предстои да празнуваме между нея. Защото аз съм слушала за нея много, за жалост не я познавам от нашето асето, която е нейна ученичка. И разбирам, че тя се отнася към нейните момичета по същия начин, по който се отнасяше Стефан. Освен да преподава при вас, нали, тайната на театралното изкуство и актьорското изкуство, тя на балетното. Но тя е като учител, като ментор, като напътства ги в живота, дава житейски съвети, така разказва аз то същото, което правиш Стефан Данилов. Много важно нещо трябва и искам да отбележа. Утре, 30-ти, в театър Българска армия ще може да се насладим на таланта, който е научила Красимира Колдамова своите деца. И важно, днеска ли е 30? Извинявайте, аз жив малко, да. Входа е свободен, така че напълнете го този салон и се насладете на изкуството, което тази жена... Прекрасно, това поколение на тия артисти, балетисти, певци, актьори, имаха някакво много по-особено отношение към театъра. В театъра не можеш да отидеш просто така облечен, не можеш да...
Ами и тази действителност, за която говори Лука. Да. Спомням си, старите артисти идваха задължително, независимо дали имат репетиция, те идваха в 9 часа да пият кафе. Тогава за операта говоря, тогава на етажа на балетния етаж имаше едно кафе, което сега в момента вече го няма, но те отиваха там и си говореха, разговаряха си задължително. Но облечени, аз съм направени. Съгласен, че трябва да търсим красота във всичко и да се стремим към красотата във всичко. Дори така, в бита ежедневни и дребни неща, тук стана въпрос за съня, но за спането, но във всичко наистина. Да, дори Чехов също го е казал. Дори дрехите трябва дори да бъдат. Дори за домашните досадни задължения. Правят с красота да... Така да ти стане хубаво. Аз съвсем благородно завиждам на всички хора на изкуството за тази страст, която влагат. Не знам някак си дали ще си музикант, артист. Ние, които не сме толкова талантливи, смятам, че тази страст и красота малко по-сложна се случва. Да, говори за себе си. Аз исках само да кажа, че може би това изкуство те поддържа млад, защото винаги си говорим как да изглеждаш млад, благодарение на козметика, на козметични процедури, но вътре да ти е млада душичката, няма меклен или серум, който да не само вътре изглеждат млади. Разбира се, че е много важно, но външно балета се отразява по великолепен начин. Така е. Има един мускул, който само балерините могат да имат такива красиви шии дълго време. Балетистите не могат да имат. И бившите спортни гимнастички също имат някои качества, но както и да е. Сега, хора, капини, смокини, грозде, пъпеш. Какво е това? Плодове. Така, някой ще каже какви глупости. Да, браво на вас, вие сте страхотни. Браво, деца! Оказва се, че това е било основното меню на хората, които са посещавали гладиаторските битки. Става въпрос за разкопки, които са правени на Колизеума. И там са открити такива храните, които са консумирали хората, които са били публика. А мисля, че там се е стояло с... часове, да не кажа дни. Само на плодове са били, това е много странно. Публиката на гладиаторите са били само на плодове. Да знаете, Колизеума е функционирал така до 523 година от нашата ера и по-нататък какви неща са правили с него. Та затвор е бил, какво беше, та болница, фабрика, та какво ли не. Но другото, което е интересно, което са намерили въпросните археолози, които са правили разкопките. 70 метра надолу са правили разкопки в дренажните канали, които са там. Ми много, защото се оказа, че там е цялата история. Там са намерени кости на вълци, на лъвове, на мечки, на леопарди, дори на кучета са намерени, дори на дакели са намерени кости. Не знам дали дакелите са използвани за някакъв вид сражение, но очевидно, че това са били животните, които се... И какво? Как са разбрали, че това е била храната? Два дакела, зверишка си, един джак. Защото само за... Само за... За мен е много странно, защото там представленията, спектаклите, то е било жестоко това нещо, са траяли понякога по 100 дни. Жестоко криминални престъпници са пускали диви животни, ги разкъсват, животни помежду се бият. Аз съм впечатлен как е ново време, когато цивилизацията е била по-малко развита, хората са яли по-класни и изискани храни на трибуните. Днес семки, яден едно време, виж, малини, пъпеш да се подеш. Защото не са имали микроволнова фурна, си пукнат пуканките. Най-вероятно са приготвили нещо там за най-отбраните.